Уважаеми приятели, заставам пред вас като човек, който иска да промени страната си, така че тя да е по-добро място за нас, за родителите ни, за децата ни. Аз вярвам в това. Заедно трябва да повярваме, че е възможно и сме длъжни да извоюваме тази промяна. Тръгваме към тези избори уверени в името на разумните решения за по-достоен живот за всички българи. Защото здравето, образованието на нацията, българските семейства, работните места в България трябва да бъдат защитени. Това ще направим с екипа в листата на БСП за България за 17-ти МИР, област Пловдив. Защото те са хора с характер, утвърдени професионалисти и уважавани в обществото, амбицирани и уверени. На 14 ноември ще гласуваме за президент с номер 6 в подкрепа на Румен Радев и Илияна Йотова и за Народно събрание с номер 33 БСП за България. Гласувайте машинно, като изберете опцията за гласуване за двата вота за президент и вицепрезидент и за народни представители. Натиснете бутон «Потвърждавам». Потвърдете повторно своя избор, като натиснете бутон «Потвърждавам». Появява се бюлетина за президентския вот. Натиснете 6, за да подкрепите Румен Радев и Илияна Йотова. Натиснете бутон към избори за Народно събрание. Прелистете на следващата страница, за да натиснете 33 в бюлетината за БСП за България и преференция, ако имате такава. Появява се информация за вашия избор. Ако всичко е както трябва, натиснете бутон «Гласуване». Купуването и продаването на гласове е престъпление.